Точно когато си мислим, че благодарение на интернет вече сме виждали всичко и нищо не може да ни изненада, изкачам аз с нова класация, която ще успори това твърдение. Днес съм събрал такива феномени, неща, за които не сте предполагали, които са толкова странни, че дори се чуя дали да ви ги показвам. Останете до края на видеото само ако сте смели, защото днес ще ви представя 12 неща, които хората е май по-добре да не виждат. Ако такова съдържание ви харесва, защо вече не се абонирате за канала? Няма нищо страшно, напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. Натискайки камбанката, тя ще ви известява за тях. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги, са изписани тук и тук. А в новата ми книга 50 невероятни загадки ви разказвам за някои наистина доста интересни тайни и феномени. Нея, както и останалите ми книги от серията Топ Мистериите, може да си поръчате от линкчетата долу в описанието. Благодаря ви. Днес ви питам, от кой град гледате видеята ми? Дайте един бърз коментар долу и да направим едно проучване. Как плуват мидите? Макар да виждаме живите миди постоянно закотвени, повечето представители на този вид могат да плуват свободно и то при това доста умело. Да, по-голямата част от живота си те прекарват полегнали някъде на дъното, но когато се наложи, те започват да скачат из водата. Особено странна е гледката, когато цяла колония бива обезпокоена от някой гмуркач и се налага да бягат. Те са направо като пеперуди в океана. За много от вас това може би е първия път, в който виждате как мидите се придвижват. И вероятно сте забелязали нещо странно. Те тласкат черупките си бързо, благодарение на развит мускул, но струята е в обратна посока към мястото на сгъване, а не както бихме очаквали. Черупката им завърта струята и те се придвижват напред. И са доста бързи, както виждате. Как се складира багажа в самолет? Я ми кажете сега долу в коментарите, вие някога летели ли сте с самолет? А чудили ли сте се защо куфарите са ви винаги дроп след полет? Наскоро, между другото, се чудих точно това и попаднах на едно видео, което показва процеса. Както знаем, багажът стои под пасажерите и се товари по следния начин. Благодарение на рампа се качва на борда и вече зависи от товарачите дали ще изглежда така или пък така. И в двата случая обаче, ако куфарът ви попадне най-отдолу, то има шанс да е силно притиснат и да се посмачка малко. Товаренето определено не е лека работа и много често багажът се сурка и подмята. Затова ето ви един съвет. Взимайте куфари с 4 колелца. Вътре във вулкана. Всички сме виждали кратери на изтинал вулкан, но някога замисляли ли сте се как изглеждат тунелите, прокопани от лавата след последното изригване? В някои държави вече се организират турове, които ви разхождат не само около вулканите, но и вътре в тях. Те ви спускат в природни тръби, по които до преди година-две е текло разтопена скала. Най-интересният тур се прави в Исландия, естествено, където със специална платформа влизате право в гърлото на изтинал вулкан и може от първо лице да разгледате как се случват нещата отвътре. Огромните зали на вашите екрани са само част от система, продължаваща в дебрите на Земята, а само преди няколко десетилетия това място е било пълно с лава, излизаща под налягане. В Хавай пък спокойно може да се разходите в хоризонтален тунел, по който е текла разтопена скала последно през 2018 година. След като лавата се източи, тя остава подобни канали, които са превърнати в туристическа атракция. Да, съществува опасност пак да се напълнят, но това обикновено е предшествано от земетресения и други сигнали. Края на дъгата.
Наскоро в едно от видеята си ви показах напълно кръгла дъга и съобщих, че принципно не можем да видим края й. Но явно съм грешил. Я вижте тези кадри, как все едно дъгата дава началото си от пикапа отпред. Тя се движи заедно с нищо неподозиращия шофьор. Естествено, това си е зрителна измама и тя е толкова отдалечена от предния, колкото и от задния. Да видиш края й е едно, но той няма как да се стигне, защото светлината е просто пречупена. Все пак да станеш свидетел на подобно нещо е доста рядък феномен и има само няколко подобни случая, които са уловени на камера. Калинка в полет. Калинките са може би единствените насекоми, които нямаме нищо против да ни полазят. Те са добродушни и не могат да ни направят нищо, освен да ни покапят с жълтичко. Виждали ли сте обаче как изглежда калинка в полет? Нека ви покажа. Съвсем друга картинка, нали? Крилете им са разположени под познатата ни окраска, а тя служи за защита и стабилизация в полета. Оказва се, че те са истински шампиони в летенето. Достигат скорости колкото на галопиращ кон. Това са 60 км в час и могат да летят на височина от 1 км. Учени са установили, че те могат да направят пробег от 120 км на ден. Техните крилца извършват по 86 удара в секунда. Фойерверки през деня. Свикнали сме на някои грандиозни фойерверки и хореография през нощта, но явно това вече е демоде, особено след като плашим толкова много домашните си любимци. Италианци обаче са измислили начин да се почете нечий богаташки следобеден рожден ден или пък събитие, което е през деня. Трябва да си признаем, че изглежда наистина грандиозно, особено на фона на залеза. Взривовете в тези облаци от дим по едно време заприличват на гръмотевична буря, но целият този цвят отмива това чувство. Сега обаче взе да се питам, колко добре е това за околната среда и въздуха с всички тези пушаци и бои? Май не много, нали? Все пак трябва да признаем, че изглежда грандиозно. Има и по-скромни представления с значително по-малко дим и такива само от черен цвят. В устата на костенурките. Наскоро имах щастието да плувам с костенурки в Мексико и в самия инфоцентър имаше много техни снимки, окачени по стената. Най-много обаче ме впечатли ето тази тук. Оказва се, че това е близък кадър от устата на някои видове. Сами виждате, че те нямат зъби, ами редове остри израстъци, приличащи на сталактити, които продължават в гърлото, че чак до червата. Най-впечатляващи кадри са тези от кожестата костенурка, и то не за друго, защото е просто огромна. Причината за тази странна структура според учени е, че костенурките от този вид се хранят предимно с медузи. Огромни количества медузи. Така мекотелите не могат да се изплъзнат и биват ли захапани веднъж, просто няма как да избягат. Елен тича на вода. Миналата година едно видео побърка целия интернет и предизвика ожесточени спорове. На него виждаме как Елен, или по-скоро американски лос, пренебрегва гравитацията и тича по вода. Видеото е заснето в Аляска и най-интересното е, че хората през цялото време го наблюдават от моторна лодка, която се движи до него и дори пресича пътя му. Как този лос успява да се придвижва по повърхността на водата, подобно на Христос? След като експерти изследвали видеото, те заключили, че е автентично, т.е. няма CGI. Тогава започват и теориите. Една от тях гласи, че водата е супер плитка, но как тогава е минала моторна лодка през нея?
Нека видим пак. Ако имате по-адекватно предположение как това е възможно, може да го оставите в коментарите. Подводен сняг. Знаете, че обичам да ви изненадвам с супер странни термини, които смятате за невъзможни, като например подводен сняг. И не, нямам предвид тази приказна гледка на снеговалеж навътре в морето, заснет някъде в Аляска. Пренасяме се в дълбините на океана, някъде между 5 и 8 км, където слънчева светлина не прониква. На вашите екрани виждате снежинки, които са досущ като познатите ни и падат надолу. Те покриват дъното и го заравняват. Но няма да повярвате от какво са направени. Това, скъпи приятели, са малки части от телата на умрели риби и други морски обитатели, които са загинали близо до повърхността. Този сняг, който наблюдавате в момента, са парченцата от риби, умрели преди 150 години. Понякога отнема дори и повече, за да достигнат до дъното под такава форма. Окото на огъня. Ако следите новините, то няма как да сте пропуснали необикновената гледка от това лято, случила се в Мексиканския залив. Ако си спомняте, пожар избухна на повърхността на океана заради изтичане на газ от спукана подводна тръба. Видеята много бързо обиколиха социалните мрежи и хората оприличиха този феномен като око, направено от огън. В началото може да си помислите, че това е вулкан заради ярко-червените пламъци насред океана, но не, това не е лава. Все още обаче тече разследване, откъде е дошла искрата за възпламеняването. Газът е могъл да изтече и да се разсее в атмосферата, но някой или нещо са го запалили. Огнеборците са се преборили с стихията за 5 часа и разследването продължава. Кървавото море. Пренасяме се към консервативната държава Иран, където се крие едно геологично чудо. Това е остров Ормуз. Огромна могила от каменна сол и гипс насред морето. Той е известен с две неща, които... направо ще ви смаят. Едното е долината на дъгите. Вероятно сте виждали все някъде. Другото обаче е червеният плаж. Именно заради него ние сме тук. Само погледнете тези кадри и ми кажете честно в коментарите, бихте ли си потопили краката тук? Изглежда доста странно, нали? Спокойно, този необикновен цвят се дължи на почва, която е много богата на минерали и най-вече на железен оксид. Или, казано по-просто, ръжда. Тук се намира и черен пясък, известен като галактически, заради милиардите блещукащи на Слънцето кристали. Яйце от акула. Сигурно, гледайки тези кадри, се сещате за филма Пришелецът, но това съвсем не е Холивуд, а майката природа. На вашите екрани, скъпи приятели, е яйце от акула. Ама Слави, ти си ни казвал, че акулите са живородни. Да, 70% от тях са, но останалите 30% снасят яйца, както повечето риби. Тези яйца обаче са различни. Обвити са в жилава водоустойчива черупка, която защитава ембриона. Вътре той си плува свободно и се движи и изглежда досущ като на филм. На външен вид може да са няколко типа и нерядко биват изхвърлени по плажовете. Често хората ги наричат портмонета на русалки или пък чанти на дявола, разбираемо защо. Големи са колкото длантъни и наистина имат ужасяващ външен вид. Хора, знаете си процедурата. Ако видеото ви е харесало, давайте по един палец нагоре в подкрепа, а ако искате да ми ударите едно рамо в това, което правя, споделете го с приятели в социалните мрежи. На вас ви коства 1-2 клика, но на мен наистина ми помага, за което ви благодаря.
Абонирайте се супер лесно и бързо от кръгчето с моята снимка ето тук, след което червения бутон и накрая не забравяйте камбанката. Натиснете, защото тя ще ви известява, когато кача нещо ново. Ако разполагате с още свободно време и искате да научите интересни и готини неща, натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!